Освен като Илинденско-Преображенско, въстанието се среща и с други наименования. В историческата литература напоследъка се споменава такова тройно название на въстанието. Илинденско-Преображенско-Кръстовденско въстание, заради етапите, в които избухват въстанието. Иначе като цяло, в тогавашното време, от времето говорим в началото на 20 век, обикновено за въстанието се говори само като Илинденско такова, т.е. като първата дата на избухване на въстанието, което по никакъв начин не накърнява значението на останалите части, където избухва това въстание.